За мен е удоволствие да ви поздравя с избирането ви за кмет на община Червен бряг, общински съветници и кметове на кметства. Изборните страсти от наскоро приключилата предизборна кампания вече отшумяха и от тук насетне ви предстои много работа. Вярвам, че всеки един от вас ще подходи към задълженията си с осъзната отговорност и водени от принципите за политическо и гражданско достоинство и чест, ще отстоява интересите на общината, населеното място и най-вече на хората. Надявам се във всяко ваше решение да се ръководите само и единствено от една цел – развитието на общината и добруването на нейните жители. Никога не забравяйте, че гласуваното ви доверие се защитава отново и отново всеки един работен ден. Желая ви здраве и ползотворна работа. На добър час, седмици! Днешното заседание е свикано в изпълнение на член 23, алинея 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация от областен управител на област Плевен. Присъстват новоизбраните общински съветници, кмет на община Червен бряг, кметове на кметства, представители на Общинска избирателна комисия и граждани. Преди началото на първото заседание, новоизбраните общински съветници, кмет на община и кметове на кметства полагат клетва. Общинска избирателна комисия Червен бряг с решение номер 274 МИ от 27 октомври 2015 година е обявила за избрани общинските съветници Георги Христов Георгиев, Петя Владимирова Димитрова, Десислав Василев Иванов, Данка Маринова Димитрова, Петя Веселинова Митрашкова, Румен Маринов Петков, Анатолий Иванов Цешков, Павлин Благоев Филевски, Атанас Цветанов Атанасов, Мирослав Николов Михайлов, Сашо Иванов Ключарски, Цветомил Симеонов Кръстев, Тихомир Иванов Томов, Красимир Алеков Евтимов, Мирослав Митков Макавеев, Николай Петров Димитров, Петю Веселинов Костов, Явор Владимиров Бакарджиев, Тодор Иванов Тодоров, Петко Ивайлов Петков, Йотко Цветомилов Петков, Николай Георгиев Мишовски, Георги Максимов Георгиев, Петю Максимов Георгиев, Ивайло Петков Иванов, Радко Стеганов Георгиев, Цветомир Стоянов Цветанов, Марио Киров Рангелов, Асия Кирова Рангелова. Нека всички общински съветници да станат прави и да повтарят след мен. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите от Червен бряг и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, съгласно член 32, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, полагане на клетва се удостоверява с подписването на клетвен лист. Моля всеки един от вас, който чуе името си, да заповяда и подпише клетвения лист. Анатолий Иванов Ценков. Атанас Цветанов, Атанас. Георги Максимов Георгиев. Георги Максимов Георгиев.
Данка Малинова Димитрова. Слав Василев Иванов. Ивайло Петков Иванов. Йотко Цветомилов Петков. Марио Киров Рангелов. Мирослав Митков Макавеев. Мирослав Николов Михайлов. Кажа му за гледа на личност. Пъти. Пъти с Рамбай. Къде сте с Рамбай? Николай Георгиев Мишовски. Николай Петров Димитров. Петко Ивайлов Петков. Петко Василинов Костов. Максимов Георгиев. Петя Веселинова Митрашкова. Владимирова Димитрова. Радко Стефанов Георгиев. Румен Маринов Петков. Сашо Иванов Причастки. Тихомир Иванов Томов.
Тодор Иванов Петров. Светомил Симеонов Кръстев. Светомир Стоянов Цветанов. Явор Владимиров Бакарчев. Уважаеми избрани кметове на община Червен бряг и кметствата в общината, съгласно член 38, алинея 4 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, пълномощията на кмета на общината възникват от деня на полагането на клетвата по член 32, алинея 1. Клетвата се полага на първото заседание на новоизбрания общински съвет. Общинската избирателна комисия Червен бряг с решение номер 323 МИ от 2 ноември 2015 година е обявила за избран кмет на община Червен бряг Данаил Николов Вълов. Господин... Заповядайте за полагане на клетвата. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите на община Червен бряг. От интересите на гражданите на община Червен бряг. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Решение на Общинска избирателна комисия Червен бряг за кметове на кметства в община Червен бряг са избрани Атанаска Цветкова Иванова, избран за кмет на село Пръстен, Тихомир Бончев Минков, избран за кмет на кметство Глава, Момчил Иванов Митов, избран за кмет на кметство Горник, Галин Иванов Янчев, избран за кмет на кметство Девенци, Данаил Стефанов Томовски, избран за кмет на кметство Койнаре. Яница Христова Мишева, избран за кмет на кметство Летица. Петю Димитров Йотов, избран за кмет на кметство Радомирци. Ничо Цочев Иванов, избран за кмет на кметство Ракита. Мито Дулов Митов, избран за кмет на кметство Реселец. Георги Лилов Георгиев, избран за кмет на кметство Рубци. Иван Йотов Иванов, избран за кмет на кметство Сухаче. Нели Йорданова Дакова, избран за кмет на кметство Телиш. Димчо Иванов Пешовишки, избран за кмет на кметство Чумаковци. Уважаеми избрани кметове на кметство в община Червен бряг, заповядайте за полагане на клетва. Заклевам се в името на Република България.
Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите от кметството. От интересите на гражданите от кметството. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Уважаеми колеги, моля всеки един от вас, след като чуя името си, да заповяда за подписване на клетвения лист. Уважаеми дами и господа, общински съветници,
Уважаеми избрани кметове на община Червен бряг и кметствата в общината, уважаеми съграждани, съгласно член 23, алинея 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, първото заседание на новоизбрания общински съвет се открива и ръководи от най-възрастния общински съвет. На първото заседание на общинския съвет се избира председател на съвета. На мен, като на най-възрастен общински съветник, се пада честта да ръководя първото заседание на общинския съвет Червен бряг за мандат 2015-2019 година. Поставям на гласуване първото заседание на общинския съвет да се проведе при следния дневен ред. Избор на председател на общински съвет Червен бряг мандат 2015-2019 година, включващо избиране на комисия за провеждане на процедурата за избор на председател на общинския съвет. Избиране на председател на комисията за провеждане на процедурата за избиране на председател на общинския съвет. Приемане на образец на бюлетинца за гласуване за избор на председател на общинския съвет, начин на гласуване, действителност и недействителност на бюлетините. Проведене на тайно гласуване, обявяване на резултатите. Ако някой иска думата по така предложения дневен ред, моля да взема отношение. Уважаема госпожо областен управител, господин председател, господин кмет, уважаеми кметове, колеги съветници, драги гости. Позволете ми от името на коалиция Гражданско обединение за развитие на община Червен бряг да предложа като кандидат за председател на общинския съвет, считам най-достойния от нашата група и от състава на целия общински съвет, инженер Ивайло Иванов. Накратко, с няколко думи само, искам да изтъкна мотивите на поне на избраните съветници от нашата коалиция Гражданско обединение за развитие на община Червен бряг, които ни подтикнаха да излъчим него като кандидат за председател на общинския съвет. На първо място това е фактът, че все пак спечелилата политическа партия, коалиция или организация, която е спечелила доверието на обществеността, на гражданите на община Червен бряг, е тази, която трябва да поеме и отговорността за нейното управление. Отговорността не само в лицето на кмета на общината, но и отговорността, която трябва да поеме и като председател на общинския съвет. На следващо място, достатъчно добре познат и известен е според мен и според вас, инженер Иванов, с сериозен политически и административен опит. Знаете, че преди 3 мандата беше заместник кмет на общината, преди това председател на общинския съвет. Така че това са нашите съображения и мотиви за неговото предлагане като кандидат за председател на общинския съвет. Благодаря. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин председателстващ, господин кмет на община, кметове на населени места, уважаеми гости. От името на политическа партия ГЕРБ, която е с най-много съветници в настоящия съвет, предава кандидатурата на инженер Георги Георгиев. Един човек, който е достатъчно известен, човек, който беше председател на общинския съвет в мандат 2011-2015, вече за трети път общински съвет, човек с значителен опит и считам, че това е една достойна кандидатура. Благодаря. Госпожо областен управител, съграждани, гости, брати и сестри, общински съветници, братко и батко, имаха синове и бащи. Това общински съвет. И сега вече се обръщам, уважаеми колеги, предлагам на вашето внимание една кандидатура, която е много свързана с днешната дата, 10 мая. Лицето, което предлагам аз, е син на активен борец против фашизма и капитализма. Работил е в структурите на държавната сигурност. Той ще укрепва изключително позиции на кмета. Ще развива добре
демократичното общество в Черна Бряг. В мотивите си да бъде съветник, основният негов мотив е личният му заем, с който той, трябва да покрива. Той беше избран недостойно, казах на един глад, образован човек, но чита, че като избран за председател на общинския съвет, той ще може да си покрие кредит, който основната му цел да бъде в общинския съвет. Да, така, с такава личност като него, аз съм убеден, че укрепването на гласа на господин Павлов и на всичките тези около него, брати и сестри и роднини, общинският съвет ще приеме изключително правилни решения относно намаляване на неговата собственост, декапитализацията на общината и оттук нататък за вашето благоденствие. Предлагам кандидатурата на Николай Петров Димитров, подполковник от държавна сигурност, потвърден специалист. Благодаря за добрата характеристика, която ми направи. Той правеше и по време на една част от нашите предизборни събрания, с които аз не бях съгласен по отношение воденето на неговата предизборна политика, но това са други въпроси. Аз смятам, че не трябва да влизам във втора на господин Макареев и си правя отвод, не желая да бъда кандидат за каквато и да е къвто и да е пост, но ще направя всичко възможно с силите си, които и знаете, които имам, да направя всичко добро за община Черен Бряг и за град Черен Бряг. Благодаря. Давам думата на председател на комисията за проведение на тайното гласуване и обяви резултата. Колеги, ще ви зачита протокола за избор на председател на Общински съвет Червен Бряг. Днес, 10 ноември 2015 година, комисията за избор на председател на Общински съвет Червен Бряг в състав: председател Тодоров Тодоров, членове Петя Митрашкова, Марио Рангелов, Атанас Атанасов и Мирослав Михайлов. След проведения таен избор за избиране на председател на Общински съвет Червен Бряг установи: гласували 29 общински съветници. Намерени пликове в избирателната кутия 29, празни пликове 0, недействителни гласове 0, действителни гласове 29. От тях за Георги Христов Георгиев 12, за Ивайло Петков Иванов 17. Аплодисменти, аз все пак трябва да обявя, че е избран инженер Ивайло Петков Иванов за председател на Общински съвет Червен Бряг за мандат 2015-2019. Уважаеми колеги общински съветници, уважаеми господин Комет, скъпи съграждани, искам първо да благодаря на всички колеги за избора, който направиха, и да обещая на всички вас, че следващия мандат ще работя за създаване на един авторитетен общински съвет, един работещ общински съвет и най-важното на един спокоен общински съвет. Благодаря ви.